Още две дати за допълнителни кандидат студентски изпити обявява Тракийският университет в Стара Загора. Причината е, че са запълнени само 86% от местата по държавна поръчка. До сега са заети 1155 от общо 1356 места за студенти след завършено средно образование. Най-много свободни места има в Аграрния факултет 130. Половината от бройките за обучение в новата специалност педагогика на обучението по информационни технологии също остават незаети. Единични свободни места има и в други специалности. Изцяло са запълнени местата в специалностите хуманна медицина, ветеринарна медицина, медицинска рехабилитация, както и управление на здравните грижи. Те остават и едни от най-предпочитаните специалности от кандидат студентите. Заети са и всички места по различните специалности в задочната форма на обучение. Допълнителните дати, които обявяват от Тракийският университет са 19 август и 2 септември.